Здравейте, мили хора, как сте днес? Добре ли сте? За малко ще да кажа, добре дошли в още една реакция на Йоски Чон. О, боже, трябва малко да си отдъхна. Да си поема въздух. Така, надявам се наистина да сте добре, да празнувате или Трифон за Рязан, или Свети Валентин, а дори да не празнувате нито един от тези два празника, няма абсолютно никакво значение. Важното е да сте добре, да сте живи, да сте здрави и най-важното, да сте щастливи. Аз не празнувам нито един от двата празника, но не се включвам специално не с вас, за да обсъждаме празниците. Аз се включвам, защото искам да споделя какво решение взех относно записването на кастингите в Hell's Kitchen. И решението, което аз взех, беше, че не се записах за кастингите, така че не знам дали ще я да бъда одобрен или не, ако се бях записал. Наистина много се извинявам и казвам огромни съжаления за тези от вас, които много искахте да ме видите в Hell's Kitchen или поне да се запиша на кастингите. Вече тук отстрани вероятно виждате някои коментарчета, които с изключително голяма благодарност аз ги прочетох и разбери се с огромно щастие, защото оказвахте огромна подкрепа за мен. Тези от вас, които изказахте доводи за това защо да се запиша, също и тези от вас, които ми казвахте защо не трябва да се записвам и чета, както добре знаете, всеки един коментар. Ако съм забравил някои от вашите имена, т.е. да поместите вашите коментарчета тук относно кастингите за Hell's Kitchen, много ви моля, простете ми, защото имаше, повярвайте ми, може би над 60 коментара. Не е с цел да ощетя никой, просто е възможно да съм пропуснал някой от тях. Но както и да е, вие се знаете кои сте и знаете колко много означава за мен вашата подкрепа. И също така исках да изкажа също да ви обясня какво се случва, нали, какви са моите доводи, защо взех това решение. И никак не е лесно да се прави това видео, още от сега ще ви кажа. Така че ако трябва всяка една причина да ви обяснявам, може би ще стане твърде дълго това клипче. Така че искам да сведа причините до най-важните, а те са именно, че Hell's Kitchen е уникална възможност за хора, които се интересуват от готвенето, които са готвачи аматьори, които са готвачи на средно ниво или професионалисти, или са работили в ресторанти Мишлен, няма значение. Хора, които могат да готвят, които са що горе добри лидери, да участват в шоуто и най-вече да се знае тяхното име. Тоест хората, които ги гледат, да разберат кои са те. А кой се представил добре, кой се представил зле, кой загубил, кой спечелил, кой в нейните предизвикателства по-слаб, по-силен. В крайна сметка, да ви кажа честно, от всичките реакции, които сме правили, не е край на света. Не е край на света, ако някой се провели, не е край на света, ако някой се представи зле. Просто за мен като цяло, наистина участието в Hell's Kitchen е една огромна възможност човек просто да излезе седно на сцената, да знаят хората кой е той и на какво е способен. Така че аз в никакъв случай не бих искал да отнема тази възможност на някой човек, който го желая по-силно от мен и който умее и знае много повече от мен, защото не забравяйте, аз съм един човек, който просто реагира, един готвач, който си прави реакции и под абсолютно никакъв стрес, поне когато правя реакции, не се намирам. Така че тези хора са подложени на неистов стрес и има една огромна награда, към която всеки, разбира се, се стреми. Тези пари са животопроменящи за много голяма част от хората и също така се надявам някой, който заслужава наистина тези пари, да ги спечели. И допълнително, това не е единствената причина, но това е една от водещите причини. Нека не забравяме, че Hell's Kitchen си е огромен ангажимент и допълнително по време на записите, на снимането на самото шоу имам предвид и евентуално може би и след това, няма как да знам, просто сега спекулирам честно казано, но си е поемане на огромен ангажимент и трябва да разполагате просто и с времето. Трябва да се сигурни, че може да се отдадете на 100% и да нямате други неща, които да се случват във вашия живот или пък просто да загърбите всичко, което сте правили до сега и временно да отидете там, да вземете участие и след това да продължите едва ли не с предишния си живот или пък ако съдбата ви се усмихнала и си създадете много по-добър живот, да започнете на чисто едва ли не с нови очи да погледнете на света. Но както и да е, това нещо изисква огромен ангажимент, както сега споменах. И аз за себе си знам, че не съм готов на този етап, поне за в живота си, да направя такова подобно нещо. И може би най-важната причина, която за мен е водеща, я оставих за последно, защото, как да ви кажа, не съм суеверен тип, но по-рано през годината изтеглих едно късметче. И за тези от вас, които са гледали клипчето ми от България с любов, ще знаете много добре за какво говоря. А късметчето, което изтеглих, беше следното. Че щастието е едно от много малкото неща, ако не е единственото нещо, което може да раздавате на другите, без да го притежавате. Но моята мисъл е следната.
И тя е, че когато правя тези клипчета, когато реагирам, когато правя рецепти, когато играя на игрички, когато си контактувам с вас, когато общувам, когато коментираме, когато обсъждаме каквито и да е неща, свързани с Hell's Kitchen или пък в живота, или просто каквото и да е, аз се чувствам щастлив. И щастието, което искам да вярвам, че и аз раздавам на голяма част от вас, е съпроводено и с много нови знания и, разбира се, с огромна част забавление, защото нека не забравяме, човек не трябва твърде много да се стресира и трябва да гледа позитивно на живота. И мисълта, това щастие, което изпитвам от занимаването ми с YouTube главно, дори и за един месец да спре, това нещо много ще ми липсва. Повярвайте ми, YouTube за мен е нещо, което никога не предполагах, че щях да се захвана с него, никога не предполагах, че ще правя реакции и ще се запозная с толкова невероятни хора. И то вече клипчето стана твърде дълго, но както и да е, за вас, които все още гледат, знаете за какво гледате. Така съм си понякога обичам да плямпам, но не е напразно всичко това нещо, което казвам. И не бих си помислил какъв би бил живота ми сега, ако не се бях захванал с YouTube. Така че преди да стана твърде емоционален от мисълта да отсъствам от YouTube за няколко месеца дори, до заключение искам да ви обадя просто, че в обозримото бъдеще YouTube със сигурност ми е номер едно и се чувствам най-добре, когато правя клипчета, независимо какви са, независимо дали са реакции или не. Това е нещо, което ми доставя най-голямо щастие. Така се чувствам най-жив. Не знам по какъв друг начин да ви го обясня просто. Дори когато съм на работа, когато готвя разни неща, чувството е хубаво, но се чувствам жив, когато мога да общувам с други хора и когато мога да споделям своето мнение и като цяло просто да се чувствам част от някаква по-голяма общност. Не знам дали можете да ме разберете какво имам предвид, но така просто не се чувствам сам. Чувствам се част от една много хубава, много позитивна общност, която никога не смятах, че ще мога да намеря като цяло. И ако е дал Господ, ще правя още много, много, много клипчета. И това може би вече ме навежда към края на това клипче. Казах най-важното, което имах да казвам, но всъщност още нещо трябва да спомена и то е за бъдещето. Какво ще се случва, какво ще правя, дали ще имам време да правя нови реакции, всъщност дали ще продължа изцяло. И съм подготвил една изненада за вас, да се надяваме да компенсира до някъде това разочарование, което може би изпитвате вследствие на личния се записах за кастингите. А то е, че тази седмица ще направя 3 реакции, които все още не съм направил, на следващите 3 епизода на Hell's Kitchen, а следващата седмица ще направя цели 4. Чухте ме правилно, ще направя 4 реакции като мини маратон на последните 4 епизода на Hell's Kitchen и така от понеделник до четвъртък включително, за да можем да сме готови за новия сезон на Hell's Kitchen, който нека не забравяме излиза петък, 25 февруари, така че бъдете сигурни, че аз с най-голямо удоволствие ще реагирам и на първият епизод, когато имам възможност да го видя. И кажете ми сега, не е ли просто съдба или аз не знам как да го кажа. Първоначално си запазих билети с абсолютно друга цел, да си се върна в България, да си се видя с близките, с приятели. Знаете ли какво е чувството? И си запазих билет за 25 февруари. Точно когато ще излъчат и първият епизод на новия сезон. Така че, когато съм си в България, обещавам ви, ще намеря време и за близките си, но също и за вас. Така че се надявам с тези всички неща, които ви споделих, да се чувствате добре, все пак да ми простите, ако съм разочаровал голяма част от вас и нека не забравяме най-важното, да сте живи, да сте здрави, с най-голям интерес чета вашите коментари и нямам търпение да продължим с реакциите и с абсолютно всички други клипчета и с всички други проекти, които съм подготвил за вас. Така че, мили хора, единственото, което ми остава сега е да ви пожелая, както винаги, да имате един наистина страхотен, щастлив, късметлийски и най-вече безопасен ден. Да не ви се случва нищо лошо и като цяло да сте готови за нови приключения, защото аз със сигурност съм готов за такива и с най-огромна радост ще ги споделя с вас. Ще се видим и следващия път. До скоро, мили хора!